Здравейте, приятели! Сутринта до някъде на шега ви припомних моето разочарование от политиката, като ви казвам, че от избраните хора нищо не зависи и реалната власт е някъде другаде. И сега, няколко часа по-късно, получаваме поредно брутално доказателство за това. Словашкият премиер Роберт Фицо е прострелян с опасност за живота. Три куршума в тялото. За сега не се знае жив ли е още. Припомням, че Робърт Фицо е привърженик на мира в Украина. Той е нещо като втори Орбан. Казвам втори, защото по-отскоро взе властта. И очевидно е доста неудобен и започва разчистване, вероятно с оглед на подготовка на някаква ескалация на конфликта в Украина. А, кой е Робърт Витсо? Ето, тук ще ви покажа. Те фактите са достатъчно еднозначни а, сами по себе си. А, той е за трети път премиер на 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 Словакия. Последният му мандат обаче го спечели с а, ясна теза срещу войната в Украина и за категорично спиране на всички помощи от страна Словакия за Украина. Орбан го нарича моя близък приятел. Аз, а самия Фицо е казвал, Украина не е независима и суверенна държава. Тоест, когато гледаме тези клоуни около Зеленски, той ясно ги посочва с пръст, че това са абсолютни а, марионетки. А, не знаем какво става с Фицо, но съвсем очевидно това е опит за някакво въздействие върху словашката политика и то е много сериозен опит. Искам да ви покажа и обстоятелствата, в които се намира Словакия, за да разберете по-добре ситуацията. Ето това е Словакия на картата. Забележете, че с нея се отцепва още едно парче от държави, които не искат да се замесват в войната в Украина. Ето това синичкото е Словакия, отдолу Унгария, която също се отдръпва от войната в Украина. Така в момента Единствените две държави, през които може да се осъществи някаква интервенция е са Полша и Румъния. На този етап няма ясни е, така признаци, че някой от тях ще откаже безрезервната си поддръжка, особено с оглед на факта, че Румъния е брутално подкупена. ето с това парче земя, тук Молдова, което ще й го дадат. Това е нещо като тяхната Македония. И заради това тя може би ще е готова и войска да прати, а Полша. А, има исторически комплекс от Русия и тя винаги е силно а, русофобска държава. Отделно, освен това, тя и разчита да откъсне тук територии, които някога са били а, а, нейни. Но, все пак, обективен факт е, че две от четирите държави, които са граничещи с Украина, вече отказаха а, участие в, а, дори в доставките на урежие, а, което е, е сериозна промяна. Представете си в бъдеще, примерно Румъния или Полша по някаква причина да се отцепи, а, помощта за Украина ще се сведе до това да минава през една единствена държава. Една единствена държава ще остане заложник за това. Освен това има нещо много друго важно. А, Украина очаква самолети F-16. Те обаче не могат да излетат и кацат от самата Украина, защото летищата в нея са разбити. Съответно, ще трябва да кацат ето, да излетете и кацат ето от тази територия тук. Разбира се, от Румъния и от Польша има достатъчно територия, но трябва да знаете, че ето тук в Беларус има разположена много тежка зенитна артилерия и ракети. Тоест самолети, минаващи ето от тук, са много силно зависими. Тоест за тях е по-добре да минат, например, през Словакия или над Унгария, да са малко по-далеч, но в момента това е ограничено. От, от Румъния няма проблеми, защото най-близката занитна артилерия тук е в Крим. Но ето тук виждате. Така че а, с отцепването на Словакия а, се създават и сериозни логистични проблеми на хипотетична а, бъдеща натовска интервенция в а, Украина. Тоест, ако се предвижда някаква интервенция, тя вече става зависима. Не едно е едно да е зависима от четири страни, с всяка от които можеш да преговаряш, а друго е да си зависим от две страни. Най-малкото са Румъния и, и Полша, като, са, като от тях зависи и те си слагат, както се казва, дупето а, на, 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 така, на дулото на уредието. Те може би ще искат по-големи компенсации, по-големи гарантии за сигурност и няма да може да се заиграва с техните елити, просто защото ще бъдат незаменими. Така че Робърт Фицо и неговата изборна победа е много а, важна а, за, така, за мира в. А, в Украина и може би ЦРУ просто отстранява един възможен конкурент-съперник. Сега много е важно да уточним, че в същата опасност се намира и Виктор Орбан. Но Виктор Орбан е на власт от вече от 14 години. Отдавна всички служби в Унгария са му подчинени. Той отдавна е прочистил Унгария от всякакви НПО-та, агенти за влияние и всякакви подобни подривни части, докато ФИЦО е от около по-малко от една година премиер, може да бъдете сигурни, че и в момента голяма част от службите на Словакия все още не са прочистени, за това ще трябва много време, и фактически те може, могат просто да го, да го убият, като просто не го охраняват а, както трябва. И допускам, че това е станало. Тоест службите са създали дупка в... А, а, защитата си и са оставили съответния убиец, някакво поставено лице на ЦРУ да го, да го убие. Защото ако той се укрепи на власт и вече започне да прочиства службите и да си сложи свои хора, може би ще стане много по-трудно убиваем, макар и да не е невъзможно. Така че те очевидно бързат и очевидно се преследва някаква политическа промяна в Словакия, така че тя да стане малко по-позитивна към фашистския режим на на Зеленски. Да се надяваме човека да оцелее, но и да, и, и, а, а, но и да оцелее. Ако са с три куршума в тялото, той поне няколко седмици ще бъде извън активната политика. През тези седмици могат да се вземат много важни решения. Сега, има ли опит ЦРУ в а, а, убийствата? Има. Искам да припомня убийството на Индира Ганди, министър-председател на. На Индия, която беше убита от собствената си охрана. Тя беше изненадана и убита от собствените си хора. Най-вероятно по поръчка на ЦРУ, заради прекалено. Тя, тя, тя фамилията Ганди изначално има антиколониална политика, съответно и антиамериканска, и я убиха. убиха. Но, но, но ще и посоча един още по-интересен пример странната смърт на папа Йоан Павел I говорим за Йоан Павел I, а не за Йоан Павел II. Йоан Павел I, който в Цветущото здраве през 1978 година е избран за папа и след 33 дни умира загадъчно. И до ден днешен не е ясно кой е убил папата. Фактически ясно е, убил го е ЦРУ, за да раз, разчисти пътя на Йоан Павел II, който се оказа американски агент и превърна папството в слуга на Съединените щати в борбата с Студената война и дори доста помогна. Явно на конклава в началото е станала някаква грешка и са избрали не който трябва за папа и понеже той е несменяем, единственият начин да го сменят е този. Но разбира се, това не е най-така голямото усилие на ЦРО. Вижте колко опита има за убийство. Това са съвсем доказани опити. Той дори е влязъл в книгата за рекордите на Гинес. 630 опит за опита за убийство на Фидел Кастро от ЦРУ. Това е. Като нещо не, не, е удобно, се отстранява. Сега не изключвам сега да хвърлят вината и затова върху Путин. То вече за да става задължително Путин да е виновен. Но да ви кажа, не разбирам с каква Путин ще спечели от това, че ще загуби един от малкото си съюзници в Европа. Със за сигурност загубата за Путин от това а, миролюбив премиер на Словакия да управлява, загубата е много по-голяма от хипотетична полза, че примерно Путин сега може да обвини Запада, а, че го е убил. Защото тази хипотетична полза е много краткотрайна. Скандалите ще трябва две седмици максимум. След това всичко ще се забрави и ако премиера е мъртъв, ЦРУ ще, ще, ще е постигнал целите си. Тоест Русия няма смисъл да прави такъв фойерверк за две седмици, а, само за да обвини Запада, а в същото време да загуби втория Орбан. Така че по-вероятно по е да не е Русия, макар че разбира се очаквам на нея да бъде приписано, а то вече всичко се приписва на Русия. А, а това си е работа на американците. Бих искал да, да припомня още нещо скандално свързано с американците доказателства от а, Американския конгрес, забележете. През 70-те години, покрай разследването на аферата Watergate, се разследва дейността на тайните служби като цяло. И ето това, виждате, пистолет за инфаркт и малка капсула. Която да причини смърт, която наподобява инфаркт. Това е показвано в Американския конгрес. Дори се твърди, че по този начин е бил елиминиран Бърни Сандърс като кандидат за президент на Демократическата партия, за да се проправи, за да се проправи път на, а, на статуквото, така да се каже на дълбоката държава, Джо Байден, Хилари Клинтон. Това е. Това е ЦРУСия, терористична организация, която дори в Конгреса на САЩ това е а, доказано. Сега трябва да а, помислим какво може да последва. Най-вероятно се готви някакъв вид а, военна интервенция в Украина. Между другото, тия дни вече и втори след Макрон започна да се изказва. Швеция Швеция тък му е приехме в НАТО от, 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 няколко седмици вътре и вече започна да се изказва за военна интервенция в Русия. Тя може в Украина, тя може и за това да е била приета всъщност като пушечно месо. И той е. след Макрон вече и втора държава се изказва, Тоест, е. прозореца на Овертон се отваря все повече и повече, лека по лека ни работят, но разбирате, че интервенция в Украина, ако не е осигурен тила, а тила ето ще ви го покажа отново, Са, включва, тила включва а, Словакия и Унгария. Ето, вижте ги. Представете си интервенция в Украина, дори да има достатъчно територии от към Румъния и Польша, все пак тила не е 100% сигурен. Така че интервенция в Украина с такъв несигурен тил е много съмнителна. И може би се прочиства пътя, пътя на там. Прочистват се неудобните хора, за да не могат да спрат лудостта. Русия, както сте чули, доста сериозно напредва. Дори украински служби вече твърдят, че положението е катастрофално и почти неспасяемо. Така че ще трябва да се влиза и всички конспиративни теории, че се готвим за война, ще се окажат не толкова конспиративни. Разчистването на терена от Фицо е доказателство в тази посока. А в конкретен план знаете, че ние сме преди избори. Може да разберете от този случай колко зависи от изборите. Ето ФИЦО спечели изборите с 85 от 150 депутати. Има твърдо мнозинство, никой не мога го да събори. Обаче, като гръмне един пистолет и край с ФИЦО. Така че отиваме на избори. Може да гласувате, но както ви казах и сутринта, вероятността някой от тия, дето ще ни изберете да направим нещо, е много малка. Па ако вземем да правим нещо сериозно, ние сме по-малко защитени и от ФИЦО. Но не се отказвам от изборите, да в никой случай поел съм ангажимент към вас. Ще действаме. Да се надяваме да оцелее, дори по-малкото -по зло е все пак 2-3 седмици Полша да, ето, а, Словакия да е на така, на неясно управление, но все пак накрая човека да се върне. Това е по-малкото зло, отколкото реално да настъпи промяна в политиката. Сега, доколко нещата зависят от ФИЦО, това е много интересен въпрос, защото според мен зависят. Защото всички партии и в Европа са инфилтрирани. И до голяма степен това, че ФИЦО води една политика, не значи, че Неговата партия, сваляйки ново правителство след него, би водила същата. Всичко е инфилтрирано. Това е все едно, нали? Е, да имаш по случайност някакъв добър лидер, който. Е, който провежда правилна политика, но ти около него, да че го заместят, да не са такива. И фактически, дори същата партия да остане на власт, тя може да има съвсем различна политика. Така че предполагам, че това е целта. Предполагам, американците са изчислили кой ще замести Фито при негова смърт. И ако тя се случи, ще видим, ще видим резултата. Това е коментар за сега. Ако има нови събития, разбира се, не е смешно, ще се включим. Но просто примера, трябва да ви, така, да ви светне в, в, главата какво ни готвят и как си го изпипват и нагласяват и преодоляват всички пречки. Бих казал Орбан да се пази и да си стои в бункер и да излиза по-малко, защото и той е като трън в задните части на неолибералите и на войнолюбците. Ще следим събитията, да стискаме палци на Фицо да оцелее. И при нови новини, разбира се, ще се включваме.